Отче святи и праведни, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, който е нашият Господ и Спасител Исус Христос. Молиме Те, погледни милостиво на това наше малко събрание, чуй нашите немощни молитви и изпълни ги в сила. Молиме Те, благослови ни и помилвай ни. Дойдохме тук, Господи, да Ти се поклоним. Свята Тройце, кланяме Ти се и Те величаеме, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух. И изповядваме, че Исус Христос е Господ. Исус Христос е Господ. Господ Исус Христос е Цар на царете и Господ на господарите. Господ Исус Христос е Цар на царете и Господ на господарите. И Те молиме, Царю на царете и Господ на господарите, да ни помилваш, да ни цариш, да ни благословиш, да ни опазиш и да ни помагаш да устоим до край. Молиме Те, благослови, освети това наше събрание. Отвори ума на сърцето ни и на духа ни, да разбираме Писанията и да ги изпълняваме така, както Ти желаеш. Да бъдем твърди и с твърдостта си да придобиеме душите си, защото виждаме от събитията, които стават напоследък, на къде отива целият свят. Господи, помилвай страната ни и народа ни и опази България от природни бедствия, от войни, от земетресения, от пожари, от наводнения, от бури и от всяко зло. Опази домовете ни, опази братята и сестрите, особено Те молим за болните, за измъчените, за страдащите, за незрящите и за други измъчени души. Изпълвай ги с двойна и тройна сила. Молиме Те за тия, които лежат по болничните легла и по домовете. Господи, побързай им на помощ. А сега благослови, освети това наше събрание и ръководи това наше събрание, Душе Святи. Амин. Не в красиви речи и молби. 501. Не красиви речи и молби, нито песни е животът ми. Сам Исус, живота вечерен, всичко в Тебе имам, о Христе. Сам Исус, живота вечерен, всичко в Тебе имам, о Христе. На спокой желая в тази земя, нека земно щастие се стремя. Ти си сам желание мое, алилуя, всичко в Тебе имам, о Христе. Ти си сам желание мое, всичко в Тебе имам, о Христе. Борите в моята душа, виждащи и даваш тишина. Дай да Те познавам по-добре, алилуя, всичко в Тебе имам, о Христе. Дай да Те познавам по-добре, алилуя, всичко в Тебе имам, о Христе. Ти яви тук любовта своя, що чака нас в небеса. Радост блика в моето сърце, алилуя, всичко в Тебе имам, о Христе. Радост блика в моето сърце,
Алілуя. Всичко в Тебе имамо, Христе. Ти ми си опора и покой, крепост и защита спасен мой. Ти блаженство вечно на небе, всичко в Тебе имамо, Христе. Ти блаженство вечно на небе, всичко в Тебе имамо, Христе. 156. Някои хора не обичаха тая песен. Всичко в Тебе имамо, Христе. Даже някои пастири се изказаха малко против нея. Не знам защо. Не може без красиви речи. Как така без красиви речи? Как може нищо да не искате? Не може, ние трябва много работи да искаме. Така, все по-добре е за мен. Все добре е за мен. 156. Мир сладък ли като река ме пои, и в скръпка вълна ме круши. Христе, Ти ме учиш да казвам смирен, все добре, е за мен. Все добре, е за мен, все добре, е за мен. Дали в изкушение или в стремени, мен вяра гореща крепи. Христос за мен слаби, безветски сразен, и кръвта си проля зад мен. Все добре, е за мен, все добре, е за мен. Греха ми ора, доста смисъл живей, греха ми изцяло отне. Ти си там на кръста с Христа пригвозден, а живот веселба са за мен. Все добре, е за мен, все добре, е за мен. Исус е скоро изправен пред Теб, аз видя лице с лице, как царството свое управляваш сам, че за мен по-добре ще е там. Все добре, е за мен, все добре, е за мен. 155. 155. Да. О, спасе Ти за мене. Остави там жилище пълно с чудеса. За мене Ти при Голготския кръст. Хвала Тебе и чест. О, спасе Ти за мене, дойде от небеса, остави там жилище, пълно с чудеса. За мене Ти, при Голготски кръст, хвала Тебе, хвала Тебе и чест. О, спасето за мене, смирен в яслите,
наслепиве родител, за бедните живя. За мене ти, прие Голготски кръст. Хвала Тебе, хвала Тебе и чест. О, спасе любовта Ти, сърцето ми плени, с Теб да живея искам, Ти чудно ме спаси. За мене ти, прие Голготски кръст. Хвала Тебе, хвала Тебе и чест. В Тебе да се скрия, искрено спасе мой, и Ти в мен жилище, за себе си устрой. За мене ти, прие Голготски кръст. Хвала Тебе, хвала Тебе и чест. За любовта Ти чудна, ще пея всякога, Тебе принадлежа, цял съм Твоя ръка. За мене ти, прие Голготски кръст. Хвала Тебе, хвала Тебе и чест. Пеем ли още? Да. Още едно. Казвайте. 294. Радост блика в моето сърце. Радост блика в моето сърце, Спаса шепне нежно мен. Не се боя, само вярвай в мен, аз съм с Тебе всеки ден. Исус, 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 име сладко мен, то задоволява и ме радва всеки ден. Грехът ме разбил живота ми, як отчаяно море. Господ посла сърцето ми и направи ме блажен. Исус, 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 име сладко мен, то задоволява и ме радва всеки ден. Хранят се с манна от небе, уповам в моя спас, като гледам Негово лице, с възхита пея аз. Исус, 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 име сладко мен, то задоволява и ме радва всеки ден. През води дълбоки някога пътя ми е отреден, но минавам там с леснота, щом Исус върви пред мен. Исус, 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 име сладко мен, то задоволява и ме радва всеки
всеки ден. Скоро ще съм с милия си спас, там със звездното небе. Ще летя безкрайни мир за хваст, там ще пея най-добре. Исус, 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 име сладко мен, то задоволява и ме радва всеки ден. Веднъж пътувах с генерал Димитър Димитров, който беше командир на поделението от Доброславци, а след това стана директор на Балкан. И си заговорихме за вярата и той казва: абе, какво ще прави цяла вечност? Какво ще се занимава цяла вечност? Няма ли да ти омръзне? Абе, как ще ми омръзне, бе? Аз обичам, викам, да лета, ти понеже си от авиацията и ти обичаш да летиш, и ще помоля Исус да ми разреши да пътувам от планета на планета и от звезда на звезда. Душите не изгарят, не умират. И той ви каже: това е интересна работа. Дали може да се пътува от звезда на звезда? Ето тук казва, че безкрайния мир ще летя. Така желай автора. Аз вярвам, че автора е Святия Дух на тия хубави християнски песни, които новото поколение реши, че то си има нови песни. Джазови песни, те са му по-интересни. Тия не са му интересни. Ами, добре, понеже позакъсняхме, извинявам се, че аз закъснях. Кървното ми беше 170 на 100 и нямаше как, трябваше малко да изчакам. Така, стигнахме до 6 глава на Ефесяните. Вие, деца, бъдете послушни към родителите си в името на Господа, защото това е правилното. Почитай правилото. Почитай баща си и майка си. Това е единствената заповед с обещание, за да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. И вие, бащите, не дразнете децата си, а ги възпитавайте с поука и съвет, според онова, което Господ е установил. Вие, роби, вие, роби, бъдете послушни на вашите земни господари с страх и трепет, с искрено сърце, както на Христос. Не с робуване, само за пред очи, като човекоугодници, а като Христови слуги, които радушно изпълняват Божията воля. Служете усърдно, като на Господа, а не на хора, знайки, че всеки бил той роб или свободен, ще получи от Господа според доброто, което извърши. И вие, господарите, отнасяйте се към тях по същия начин и не прекалявайте с заплахите, знайки, че и техният и вашият господар, у когото няма, е и ваш господар, у когото няма лицеприятие, е в небесата. Накрая, брата мои, укрепвайте се чрез силата и мощта на Господа. Облечете се в пълно снаряжение от Бога, за да можете да устоите срещу дяволските козни, защото ние се сражаваме не против хора, а против поднебесните духове на злото, началствата, властите, владетелите на този тъмен свят. Поради това приемете пълно снаряжение от Бога, за да можете да окажете съпротива в деня на злото и като надвиете всичко, да устоите. И тъй, бъдете готови да се препашете с истината. Облечете бронята на праведността и обуйте нозете си в готовност да благовестите мир. А след всичко това вземете щита на вярата, с който ще можете да угаси всички пламтящи стрели на лукавия.
вземете и шлема на спасението и меча на духа, т.е. Божието Слово. Молете се с различни молитви и моления по всяко време. С помощта на духа бъдете с неотстъпно постоянство и молитва за всички вярващи. И за мене, когато пожелая да говоря и да ми се даде слово, да смело да разкривам тайната на благовестието, за което съм пратеник в окови, да го възвестявам храбро, както подобава да говоря. А за да знаете вие как съм и какво правя, всичко ще ви съобщи Тихик, възлюбения брат и верен служител за делото на Господа, когото изпратих при вас тъкмо за това, да узнаете как сме ние и да утеши сърцата ви. На братята мир и любов с вяра от Бога Отец и от Господа и Господ Исус Христос. Благодата да бъде с всички, които неизменно обичат нашия Господ Исус Христос. Амин. Така, може да седнете. Това са последните наставления към ефесяните. Децата да бъдат послушни на родителите и да се покоряват на родителите. Преди малко ми се обади някакъв човек, говори на руски език и понеже аз му отговорих на руски и почнах да му говоря на руски и той почна на български. И викам, руснак ли сте? Не, българин съм. Откъде сте? От България. Защо ми говориш на руски? Защото в Русия бил завършил това, онова, не знам кой, едва ли не е станал руснак. И искам, казва, да отида да се бия на страната на Путин. А майка ми казва, искаш да отидеш да станеш пушечно месо ли на Путин? Това ли искаш да направиш? Да послушам ли майка ми? Ето га вижте какво пише. Който не слуша баща и майка, става враг на Бога. Заповед с обещание. Тая заповед трябва да я помни. Всеки за себе си да се отговори. Сега, ако някой баща му го праща или иска от него, кога може да не послушаме баща или майка? Когато бащата или майка ти казват, откажи се от този Господ, няма Господ. Няма Господ. Откажи се. Аз съм го казвал и съм го забрал. Обаче ми се обажда един брат, който българин, но в Испания работи. И казва, запомнил съм от тебе това, че баща ти е дошъл при тебе и е казал, дошъл е с един полковник и е казал, кажи, че се отказваш от Исус Христос и утре тук пред вратата ти чака или нов Мерцедес или нова Волга. А вика, ти си отговорил. И заводите на Волга и на Мерцедес, двата завода да ми ги подарите, няма да кажа, че се отказвам от Исус Христос. Няма да кажа, че се отказвам от Исус Христос. Какво е една Волга и какъв е един Мерцедес? Тенеке. И тогава, може би, Господ ми даде това откровение в небето, написа на дъгата. Понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюбен син, обикнахте и ще ти помагам. Понеже сте приели вие Господ Исус Христос, Бог Отец ви обикна и ще ви помага. При всички случаи, каквито и обстоятелства да изпаднете. Където и да изпаднат. В този случай може да се противиш на баща ти и да кажеш, не съм съгласен. На майка да кажеш, майко, аз знам, че има Господ. Аз знам, че има Господ. Не знам какво щеше да стане, ако бех се отказал. Явно, че Господ щеше да ме отхвърли. Защото който се отрече от мене, пред това извратено и нечестиво поколение, и аз ще се отреча от него пред моя Отец и пред Божите ангели. Ако се отречеш пред него. Той човек, полковник и баща ми си преминах. Но
вярвам, че баща ми е в небето. Защото ако бех се съгласил, и аз щех да погина, и той щеше да погина. А когато той се разболя и му предложих мирния договор, той се съгласи да сключи мир с Небесното царство. И точка по точка с баща ми го се отричахме, от време на време казваше: стой, чакай тук да помисля малко. И накрая Господ ми даде увереност, че той, и на него му даде увереност, той каза, че когато се е отрекал по мирния договор и сме се помоли Бог да му прости греховете, е усетил некаква благиня да слиза върху цялото му тяло и да го изпълва. И се загледа в небето и казва: какво виждаш? Кажи, ако виждаш някакво видение, няма да ти се присмея. Знам, че няма да ми се присмееш. Виждам едни много красиви хора, облечени в бели дрехи, и казват: хайде, идвай при мен, при нас. И ти какво им каза? Чакайте малко. Чакайте малко. И така, и той си отиде. Но няколко дни, може би, след тая история с тия човеци, с този полковник, аз с една група християни отидахме на Витоша и там некъде около Щастливеца започнахме да играем волейбол. И топката побегна, някой изпусна надолу и аз се подгоних. И топката по нея и на една полянка полковника прегърнал едно младо момиче там в тревата. А аз познавам него и жена му и децата му. И той като ми виде се стъписа. А този полковник е дошъл да ме отрича от Исус. Защо? Защо? Защото не му харесва Исус. Исус казва: не прелюбодействай. Не само не прелюбодействай, а само ако погледнеш жена с пожелание, вече се прелюбодейства. И той го беше страх от мен да не кажа на жена му. Не съм казал, сега го казвам, той е умрял, нали, децата му не знаят за кой става дума. За кой става дума. И така ще бъдем изпитани. Обичаме ли ние Господа нашия Бог? Или обичаме мерцедесите и волгите повече от Него? Обичаме ли ние Господ Исус Христос или обичаме еврото и доларите малко повече от Него? Малко повече от Него. Когато ми предложиха да остана в Египет, аз отказах и един служител там на посолството ми предложи да ме почерпи едно кафе или една кола, не помня какво беше, и аз му казах: кола, май не знам какво беше. И той извади една такава дебела пачка пари, долари, за да извади от тях, да види колко е богат, как разполага там с много пари. И ако аз останах там и станах някакво ченге, можеше да разполагам с пачки долари. А аз се отказвам и се прибирам в България, за да бъда унижаван и подиграван. И хулен, и оплюван. Но Господ е сърцевет. Един ден отидахме на морето, започнахме да говориме и един брат Ангел, се казваше, не този, който го знаете, на Томи Караколев, приятел, започна да разказва за един негов вуйчо, който бил в Кайро и се наложило да си смени лагерите на Реното и отишъл да си купил лагери и те му дали стари такива потрошени лагери. И аз го попитах: това вуйчо да не се казва Добри, ами Добри. Добри Добрев, да, и той е същия. Жив ли? Умре, вика, пачката с парите. Умре човек, а той е мой набор. И като имаш пачката с доларите, помогнаха ли ти да оживееш? Не може. И така, всичко има в Христа. Всичко. И хлеб, и вода, и каквото ми потреба имам. Онзи ден некой ме пита, сестра ми попита: кой те снабдява, кой ти помага?
Викам, сега ще кажа, чакай малко. И почнах да ги броя. 15 души има от вас, които ми помагат. Носят ми ядене, питат ме нещо. Днеска една сестра тук ме пита, имаш ли нужда от нещо? Не. Имам вече 2 хладилника, единия го докарах от Камарци и двата са заредени, пълни са и само, и хлеб. Хлеб съм си вземал 4-5 такива пакета брашно и си меля брат Жоро, Секо и не знам коя сестра, некоя ми е помогла там, ми купиха и ми подариха пекарна. Слагам брашното, маята, пускам и след 3 часа хлеб хубав, мек, приятен, имам и хляб. Господ е промислил абсолютно за всичко и много благодаря на всички тия 15 мои брата и сестри, които ми помагат. Ту един, ту друг, всеки по нещо, който, що му се обада и той търчи и ми носи, който вода ли ще бъде, храна ли ще бъде. Грижайте се за мен. Защо? Защото Бог грижи се за мен. Той ви употребява, а пък вижте какво чудесно обещание е дал Той за тия, които се грижат за Неговите деца. Ако некой ви напои с една чаша студена вода, за това, че сте мой ученик, няма да изгуби наградата си в небето. Няма да изгуби наградата си, ако вие помагате на някой брат или сестра и му предложите една чаша студена вода. Ако пък го гоните и го плювате, той ми отговори. Ако мене гониха, и вас ще го. Ако мене оплюха, и вас ще оплюват. Ако мене убиха, и вас ще ви убиват. Това е. Този свят не обича нашия Господ Исус Христос. И ние се чудиме, защо не го обичат, бе. Абе, защо го мразиш, бе, другарю Владимиро, бе, полковник Владимиро? Мразя вашия Христос. Абе, защо го мразиш, бе? Какво ти е направил Исус Христос? Какво ти е направил? Мразя, той ви заблуждава. Как ти заблуждава? Ще видиш, като затвориш очи, че не ни е заблуждавал, че ни е говорил истината. И така, брата и сестри, да се облечеме в Божието всеоръжие. И така, да бъдем послушни на родителите си, но относно вярата не може да бъдем послушни, ако ни кажат отречи се от Бога. Тогава Господ ни подлага на изпитание. И Той каза, ще дойде брат ти, обичната ти жена, баща ти, майка ти, роднините и ще ти кажат, откажи се от този Бог и дай да отидем при други богове, да служиме други богове. Да не слушаш, да не ги послушаш, защото с това Господ Бог твой те изпитва. Обичаш ли ти Господа своя Бог повече? Предпочиташ ли Бога пред баща си, майка си и любимата си жена? Предпочиташ ли го или... И това е целта на дявола. Една от съблазните е любимата и красива жена или обратно, красивия мъж да завлече вярващото момиче и да го погуби. Или да завлече вярващия мъж и да го погуби. Или пък парите, или пък славата, голямата слава, която е до гроба. Тук говори за роби. Сега нема роби, има подчинени хора, които имат началници. И Господ говори, Святия Дух, чрез апостол Павел, да бъдем послушни на началниците си. И аз съм забелязал от моя живот, моите началници, когато не съм ги слушал и съм постъпвал по моя си инат, че съм грешил. Те са ми казвали да направя това и това, аз съм правил друго, обратното. И бехме командировка в Одеса и там товарили там един 3-томен електрокар, той е с бандажни гуми и много е тежък. Той е в една такава градинка по едни алеи и за да излезе на шосето,
трябва да направя много големи обиколки, да се върна назад, защото няма изход. Обаче от алеята до шосето има 3-4 метра. И аз му казвам на моя началник, като го засила там по пътеката, като го засила и ще изкоча на шосето. Той вика, заповядам ти да се върнеш обратно от там, откъдето се влиза от шосето в градина. Чуваш ли какво така? Шефе, виж сега какво ще стане. И като си засилих, и мотокара стигна на половин метър от шосето и задълба там, и почна да рови и потъна. И той се изсмя, вика, казах ли? И аз казвам, да, в Библията пише, подчинените да се покоряват на началниците. Това, което ни казват, ние да го изпълняваме. Ама подчинените, ако ми кажат, поколи Бога, няма да стане. Началниците, ако ми кажат, Исус Христос не е съществувал, той е мит, той е като крали Марко, няма да си съгласа. Тук е изпитанието, и за робите, и за подчинените, и за началниците. Докъде можем и ние да се покоряваме на началниците? До там, докъдето докоснат вярата ни. Съжалявам, но трябва да ви дам пример с Вапцаров. Ако докосне някой вярата ми, бих ремнал като ранена пантера. Ако някой докосне вярата ми, разбира, неговата вяра е сигурно в партията, не знам, но не знам дали знаете, Вапцаров майка му е била учителка по вероучение. Виждате ли? Пастири, конгрешански пастири проповядват, че вярата била по наследство. Щом дялото е вярващ, и децата, и внуците ще бъдат вярващи. Ето Вапцаров. Майка му учителка по вероучение. И вярата му се е изкривила. Така и ние за нашата вяра, ако някой докосне вярата ни, да стои на страна. Но иначе трябва да се покоряваме на началници и не става анархия. Иначе става анархия. Щом той да каже, направи това и ти го правиш, защото си отишъл там, за да работиш. Аз съм бил бригадир на 70 души бригада и ако всеки ми отказва това, имаше такива, и му казвам, направи това, той вика, така няма да стана, викам, направи как ти знаеш. И минавам след 1-2 часа, викам, става ли? Не става. Аз ти казах, че няма да стана, ти знаеш повече от мен и затова аз съм го правил 10 или 50 пъти това нещо. И ти казвам, така трябва да стане. И той тогава взима и го прави. Има и други, когато са ми казвали пък някой от работа, това, аз му казвам, направи го така, той ако така го направим, така, викам, още по-добре. Така, още по-добре. Казваш го, какво е да се разбира с началници. Така че и аз съм бил малък началник, но знам, че когато един работник не ме слуша, веднага нещо става с него. Имаше един работеше на една радиал машина и почна да ми се репчи там нещо. Само мене ме търсиш, толкова хора има. Почна да писка там да работи нещо. И му казвам, момче, тая радиал машина има много голем, такъв силен въртящ момент. Сложил си тук едно малко менгенце и не си го завързал отстрани да го вържиш, да го застопориш и пробиваш. Пробиваш 30 мм отвор. Не ме учи, аз знам как. И аз се отклоних малко, той почна да зави по едно време, като го завърте биотията мегимето и това мегимето се върти заедно с материала и той почна да и побегна от... Викам, бързо натисни бутона и изключи машината, умнико. И той така пребледне, разтреперан, дали е жив, не знам, Бог да го помилва, може би беше моя възраст, но имайте предвид това.
слушайте бащите си, слушайте майките, слушайте началниците. До толкова, доколкото става въпрос за вярата ни, там вече слушайте Господ. Слушайте Господ. А вие, родители, не дразнете децата. Не ги дразнете. Говорете им за Бога. Преди всичко, насочвайте ги за какво направление? Да слушат и да изпълняват Божите заповеди. Това се иска от родителите да учат децата. От малки, от мънички. Аз знам това, което баба ми е разказвала приказки за вярата. Нали, аз съм ми разказал, но той, който не е чул, не е бил тук. Господ решил едно момче да си го избере за служител. И решил да го изпита. И той играел там при една градина. Той пратил ангела си и да се представи на стар човек, така немощен, и казал на детето: момченце, много съм жаден, иди в тая градина, набери ми малко грозде ми донеси, защото съм и гладен и жаден, да хапна малко грозде. Тича детето, отива и му носи от гроздето. И той го пита: открадна ли го, момченце? Не, дядо, което е право и Богу е драго. Отидах при човека и го помолих. Казах му, там има един човек, може да му откостиш малко грозде да му заради. Той: разбира се, даде му грозде. И той казал: Бог да го благослови този стопаник. И тебе Бог да те благослови. Баба ми го разправя, аз съм бил на 5-6 години. И това се запечатва, което е право и Богу е драго. И това върви с него. И сега Ценка да ме прощава, ама ми донеса тук разни брошури, 5 годишни децата да се учат на политика. Да ги учат на политика, чавдарчетата, нали, и да им говорят за партизаните, да им говорят за партията и за правителството. Или да им говорят, което е право и Богу е драго. И така учете децата на което е право и Богу е драго. И така по-натам говориме за работниците и служителите да служат усърдно, не като за предчовеци. Не като за предчовеци, защото аз съм работил, нали, на едно и на друго место, без да съм бил там бригадир. И виждам, като мине някой директор и някой началник, те веднага се фащат, веднага стругарите на струговете, другите работят, чукат такова, докато мине началник, като изменя вратата, той сяда и почива. Какво прави? За пред хората го прави. Работи за пред хората. А тук казва не за пред хората, а като за пред Бога. И това, което го правиш и го майсториш, да го направиш, да му хареша и на Господ. А не да го направиш така, че може и така, минава. Минава и тук минава и там минава, и за това и качеството виждаме какво е сега и на машини, и на автомобили и така нататък. Така че да работиме за като пред Бога и така да изпълняваме Божията воля. И всеки в крайна сметка ще получи, който е работил усърдно и праведно и справедливо, ще получи награда. Който е хитрувал, ще си получи наказанието за хитростите. А към началниците се обръща и казва: не прекалявайте с заплахите, не дейте дразни работниците, бе хора, не дейте ги заплашаве. Вашите заплати зависят от заплатите на работниците. Не ги заплашвайте. Ще те правят там, ще те правят еди къде си, ще направи какво като направиш. Работите няма да върват. Мен ме подгониха, заплашваха ме, крещяха, наказваха ме без причина. Абсолютна лъжа. Псувал с име на майка, директора. Вие чули сте ли аз да пропсувам? Аз не, от устата ми не излизат такива думи. Псувни. Нема такова нещо. Псувал с име на майка на втори разряд. На втори разряд. И аз напуснах. И като напуснах, другия директор, технически, вика: връщай се. Защо? Работите не върват. Прототипа назначиха комсомолци, нищо не разбират, завършили са техникуми, инженери, нищо не разбират. Нищо не разбират. Аз си спомням, събраха се инженери
да им обяснявам хидравликата на електрокарите и мотокарите, им обяснявам, нали какво е? Резервуар, разпределител, клапани за намаляване, увеличаване, скоростта на вдигане, скоростта на накланяне, един клапан, втори клапан, разпределител, цилиндри и така нататък. И накрая една инженерка ме каза, вика, Петре, ама ти да не ни будалкаш. А тя е инженерка, завършила, има инженер, диплома на инженер. Представяте ли си какви инженери имаме? Какви инженери имаме? И така. А той вика, връщай се, закъсахме с прототипите. Ами викам, закъсахте, ама аз нямам здраве за губене. Трябва да си спасявам живота. А при Бога няма лицеприятие. И така, духовното ни снаряжение. Казах ви, че сънувах много интересен сън. Брат Лазар, брат Христо и още един брат, не знам кой беше. Пътуваме с тях с една кола и отидахме на един площад, някакъв площад, на мен не ми е, не го познавам къде е. И ни подгониха. Брат Христо и Лазар избегаха и другия брат избега. Аз се качих на един трафопост отгоре. Избегах и се качих на трафопоста и 4-5 души се катерят така по стената, иска да ме хванат. А аз държа една лопата, такава дървена лопата, на село слагаха хлебовете в урната, нали такава. Тя е с дълга държка, слага една лопата и и сложи там. И аз първия, единия, като го ударих отгоре с лопатата и тия другите се разбегаха, той падна на земята и се превърна на едно листо. И почна да вика това листо, да говори от листото. Ще те убия, ще те унищожа, ще те смачкам, ще те убия. И аз го гледам и как ще ме убиеш? Как ще стане тая работа? Бог те направи на листо. На нищо те направи. Тия, дето викат, ще те убия, на нищо ще ги направи Господ. Тия, дето викат, че ще ви убият, на нищо ще ги направи. Господ се грижи за вас. Не се притеснявайте. Ще видите края на тия, дето ви плашат. Началници ли, съседи ли са, какви ще видите края. Господ ще си защити своите. Той има начин как да ги защити. Аз съм видел края на много хора. На много хора, които ме заплашаха. Ще те убия, знаеме как да се справим с враговете на партията, знаеме как да направим това, знаете онова и нема ги сега. Нема ги. Единият от тях сънувах, че го бият с дървета. И аз, стойте, той ми е колега. Не го бийте. А те викат, ще го биеме. Ти не знаеш колко зло е направил той на хората и на теб искаше да направи също зло. Ще яде бой, ще го бием. А той вече беше си заминал. И така един дух. Нема директори, нема началници. Аз съм директор, за да наказвам. Ти оди се оплаквай къде искаш. Моля ти се, кажи ми защо ме наказваш, какво съм сгрешил да се поправя. Псувал си ми на майка. Никога не съм пропсувал и не съм те напсувал на майка. Това е лъжа. Минаха 5-6 години и ми казах, аз сънувам сън, че Бог му говори, Господ му говори на него. Престани да го преследва, защото ще умреш. Как ще стане тая работа? Така ще стане. И земята под него започна да се надига. Не го преследвай, защото ще умреш. И партийната секретарка му казва, чуваш ли бе, обещавай, че няма да го предлагаш, бе, глупак такъв. Ще загинеме. И загинах. И аз попитах, жива ли е партийната? Отиде си. Директора жив ли е? Получи инсулт и умре. Отидох. Така ще стане и с вас, които ви гонят и ви тормозят за нищо. Вие си гледате работата, правите усилия, мръзнете, старайте се да изпълняват заповед, те ви представят и гонят. Защо? Защото сте християни. Покойният Иван Михов, свещеник, като му казах, нещо ме тормози,
проклех, викам, началниците. Защо бе? Защото ме направиха втори разряд и лъжат, че съм ги псувал на майка. Ами вика, те си заслужават, вика, да ги прокълнеш. Как бе, ти си свещеник, как ще кълнеме началниците? Мен ме направиха във първи разряд, тази тебе втори, па мен е първи. Защото са антихристи, бе, Петре. Антихристи са. Обаче ще чуеме и това. Да се молиме за всички човеци. Обаче тук пише за кои човеци, за кои всички. За кои всички човеци да се молим. Облечете се Божието всеоръжие, вземете правдата, праведността. Тук пише пък праведността, другия превод е правдата. Праведността. Прегърнете праведността, обичайте правдата. Това, което е право. Което е право и на Бога е драго. Тая приказка, дето баба ми е разказвала. И на Бога е драго. Облечете правдата и говорете истината. Препашете се с истината. Вземете щита на вярата. Нали знаете кой е щит? Такъв един щит. И като хвърли другия войник стрелата, той сложи щика, удари се щита и тя пада на земята. По-високо, по-ниско. Щита на вярата. И меча на духа, който е Божието Слово, с когото ще укротите всички нажежени стрели на лукавия. Меча на духа е Божието Слово. И с различни молитви и моления се молете по всяко време с помощта на духа, с неотстъпно постоянство и молитва за всички. Кои? За всички светии, за всички вярващи, за всички християни. И тук ние искаме обаче да се правим по-добри от Исус и казваме, ние ще се молиме и за антихристите, ще се молиме и за богохулниците, ще се молиме и за враговете на църквата, ще се молиме. Защото има, като се молите за противниците, ще ги залеете с вряла вода. Нали? Обаче тук пише за светиите да се молим. Да се молим и за светиите. И аз не мога да се моля, когато един човек псува Бога и хули Бога и ругае Бога и аз да се моля. Боже, благослови. Помилвай го, Господи. Да, ама Исус се молеше за тия, които го убиваха. Господи, прости им, те не знаят какво правят. И тия, които викаха, разпни го! И той каза, прости им, Отче, не знаят какво викат. Прости им. И сега, прости ли им Господ? И не им прости. Не им прости. 37 години след възкресение, смъртта и възкресението на Исус, 1,5 милиона юдеи, жители на Иерусалим, беха избити, около 200 000 разпънати на кръст. Тия, дето са викали разпни го, са били разпънати. Защо? Защото Исус каза, който отвежда в плен ще отиде. Който убива с меч, от меч ще погине. А аз допълвам. А който разпъва на кръст ще бъде разпънат. Затова внимавайте, врагове на църквата и на християните, които разпъвате християни, които ги гоните и ги преследвате, които ги убивате, ги тровите и вършите и ги унижавате, че идва времето, че всичко това ще се струпа на вас. И аз се молих за тия сестри и братя, които беха говорили за мене, че са мошеники и шарлатани и никакъв не. И казвам, Господи, прости им. Прости им, Господи. Обаче той прати двама ангели да ми кажат, ела, викате освободителя на духовните роби да ти каже нещо. И аз отидах и той казва, ти се молиш да им простя, но аз няма да им простя. Ти казваш, че не знаят какво правят и какво говорят. Но аз знам, че те знаят какво правят и знаят какво говорят. Чуйте ме, врагове на църквата,
Бог знае какво говорите и знае какво правите. Независимо, че ние християните може да се молим, прости им, те не знаят какво правят. Много добре знаят какво правят, когато унищожават един християнин. Много добре знаят какво правят. И така ние ще се молим, и аз казвам, ще се молим за всички християни, за всички, които изповядват вяра. Ще се молим враговете да ги докара до покаяние. Да ги докара до покаяние. Да се молим ли Бог да благослови вещици, Бог да благослови магьосници. Нема да ги благослови. Той е казал какво ще прави с тях. Той е казал, че ще горят в огненото езеро. И ние може да се помолим, Господи, дай им да се опомнат, да се свестат, че с омразата си, с злобата си, с клеветите си, вредят на себе си, вредят на себе си. Аз не вярвам, че Бог го е направил. 4 котки вече намирам в моята градина. Убити котки умрели. И или на пътеката, или до чешмата, или пред стълбите. Котките, аз знам, че не умират така. Котките се крият, когато им е лошо и са болни, те се крият на тъмно, защото ги е страх кучето да не ги надуши, да ги разкъса. И се крият и умират на скришно. Направили са го нарочно да ми кажат, те така ще умреш ти. Като котка, тия котки. Няма да стане. Няма да умра. Но ще живея и ще разказвам делата Господни. Защото ние, християните, не умираме, ние преминаваме. И когато преминем и там, може би, ще си разказваме опитностите в небето около Господ Исус Христос и ще гледаме един много сериен филм. И ще започне този филм Петър Иванов Цветанов, после прекъснен Петър Иванов Велев. Ражда се, кръщават го, пораства и така живота му. Така. 91, 92 и 100. И една. След това Димчо Димо. 101. Димчо Димо. Ражда се Димчо, радва се баща му, майка му, дедо му, баба му. Тумба-лумба, момче се е родило и така, и върви живота и всичко това ще се види. Ще се види и там не може да се скрие нищо. Знаете ли какво ще скрие? Само греховете, които сме ги изповядали, които сме се помолили, сме казали, прости ми този грех. Или сме ги изповядали. Край. Те се заличават. Нема да се спомни нищо от греховете ни, ако ние сме се покаяли. Но ако сме били воинстващи атеисти, всичко каквото сме вършили, воинстващи атеисти, откакто сте се родили до смъртта, целият свят ще ви види вашия живот. Колко сте били справедливи, какви братя и сестри сте били на сиромасите, на такива, като за които говори Христос мирници. Аз съм плебей по рождение и съм брат на сиромасите. И така, брати и сестри, да се молим на всички вярващи. И така ще се молим за всички вярващи. За православни, за католици, за евангелски християни. Не само нашите, се молим само нашите. Ще се молим в този списък, в който съм описал да се молим, съм писал и папата, но папата почина, сега новия папа, не му знам името, Бенедикт ли беше? Не е Бенедикт. Знае ли някой името на папата? Лъв. Сега Лъв ли? Да, 14. Ама името му беше друго като такива. Да. Американец. Папа Лъв. Ще го се молиме за папа Лъв. И за българския патриарх. Господ да го помилва. Ще се молим и за тях. И накрая апостол завършва с поздрави към църквата в Ефес. Мир и любов
с вяра от Бога, Отца и Господа Исуса Христа. Много е важно хората, които нямат мир и нямат любов, те знаят колко е страшно човек да живее без мир. Благодата да бъде с всички, които неизменно обичат нашия Господ Исус Христос. Ето пак, благодата да бъде ли с антихристите? Не може да бъде благодата с антихристи. Благодата да бъде ли с предателите? Не може да бъде благодата Христова с предателите. Не може да бъде с юдейски благодата. Благодата да бъде с всички, които неизменно обичат нашия Господ Исус Христос. Във всеко изречение има истина. Ма ние ги четеме така и айде, Бог е милостив. Бог ще ги благослови. И аз се моля за моите. Знам кои са ме предавали. Предаваме Ангел Динов, предаваме Динко Желев, предаваме Иван Зарев, предаваме Петър Христов. Единственият, който си признае, Петър Христов. Донесе устройството, на Димчо му го даде, с което, когато съм ходен от тех да се моля, баща му беше парализиран, той го е стал тук под масата и ме е записвал. И това, което аз се чуда, защо зет му ме е предал. И аз се сърда на зет му, Бог да го прости, той почина, Боби. А аз разказах тази история, той е казал на Пето и Пето го е казал в Държавна сигурност. Пращаха всеки месец един милиционер да идва от мен да иска 10 лева на заем. И след 10 дена ми връща 10 лева на заем. И аз знаех, че ги взимат, за да ме проверяват. Нали? И това нещо не съм го казал на никого. И го казах само на Боби Харизанов, който е зет на Петър Христов. И му каза: Боби, знаеш ли, един полицай идва, един милиционер тогава веха, и винаги към първо число ми иска 10 лева на заем. И му давам, и той след 10-15 дена ми ги връща. И сигурно ме проверяват, защото тогава 10 лева беха с образа на Георги Димитров и тия 10 лева вървеха из Европа. Ако ти в Чехия, Унгария и от тия пари 10 лева си купиш нещо, можеш да си купиш. Другите не върват. И след няколко дни ме среща един грамаден с уръфани уши, борец такъв. Абе, какво направиха другарите? Викам, кой каквото прави, на себе си го прави. Това беше в корекцията на цените. За първ път официално коригираха цените. Ще мълчиш? Ти си арестуван. Защо съм арестуван? Казвам една народна пословица. Кой каквото прави, на себе си го прави. Извиках силно на Солнска и на Витушка на ъгъл. Мълквай, бе! Той се зи. Тихо, бе! Тихо, бе! Кой каквото прави, на себе си го прави. Вече няма да ти искаме по 10 лева. Викам, охо, Боби ме е предал. След няколко дни. А сега разбирам, че не Боби, а зет му ме е предал. Защото зет му е бил информатор. Да се молиме? Да, когато се покая. Покая се, рака и рака изчезна. Той се покая за рака. Той се покая за рака, а после като ходихме при жена му... Ама после, пак казвам, абе, Петел, жена му умира. Абе, дай този мирен договор. Дай тук да, началото, ето, да се отречеш. Неколко неща ще поби. Махайте се от вашите учения. Махайте се от тук от вашите учения. И майка му, и жена му почина. Щехме да го попитаме няколко работи, като каже да, така е, и Бог ще и цели жена му. Махайте се от тук с тия учения. Няма ги тия, дето са писали доноси против мен. И майор Румен Николов е казал на Държавна сигурност на младежите от Конгрешанската църква. Това Петър Велев или е магиосник, или е некъв екстрасенс. Всички, които идваха тук и до нея носеха доноси против него и писаха доноси против него
до един пострадаха. Всички до един пострадаха. И знаете ли кое е най-интересното? Че понеже той ме заплашваше за 7 години затвор, и той пострада. И го осъдиха на 5 години затвор. На 5 години затвор той ме слуша и ми се закана. Нали, сега е станал подполковник. Сменило се е нещо. От майор на подполковник. Осъдиха го на 5 години затвор. Осъдиха го на 5 години затвор по същия параграф, за който ме заплашваш. Ще те осъдим на 7 години затвор. Дейност против държавата. Дейност против държавата. И така, брати и сестри, свършихме, вече наближава 6 часа. Ще си помолиме. Ако имате нещо против за това слово, че не е така, а е малко по-иначе, казвайте. Казвайте, ако е малко по-иначе. Сестра Цецке, тук ли си? Да. Имаше нещо да кажеш? Исках да се помолим на църквата за моята сестра. Сестра ми Пенка в Генерал Тодоров живее. Получила е деменция и е на легло с памперси. Да се помолим за милост, ако е неговата воля. Бог може всичко. Деменция. За Бог. Деменция ума не работи вече. Не помни. Да. Някои неща ги помни, но някой ги бърка и говори неща, които не ги разбира. По принцип, старите хора и с мен е същото. Значи помна неща, които съм ги правил, когато съм бил на 5 години. С най-големи подробности. А това, което преди 1 час съм казал на некой, го забравя. Ако няма някаква стойност, разбира се, ако има някаква стойност, то ако в един разговор такъв, забравя. И ме пита, нали ти казах, забравих. Ако е нещо важно да се молим за тях, ще се молим. Ако има и други нужди, ще се молим за тази сестра. Деменция. За Бога няма деменция. Помнете, кажи, ела. Казвай се. С огромно вълнение излизам. Малко по-силно, че аз съм малко. С огромно вълнение и с тая необятна любов, която имаме към тебе, защото много те обичаме. Много ме обичате. Да. Бог да ви благослови. Това е Божията. Брат Чико казваше, а сега искате ли да ме намразите? И да ме подкрепи. Добре. Бог да ме укрепи, имам нужда Бог да ме укрепи. Да те укрепи във вярата. Не бойте се, бе, братя, бе. Ма хареса ми Неделчев от Добрични, къде е там, с нощи говореше. Абе, брата и сестри, не бойте се. Абе, Бог царува, бе. Ама не бойте се, бе. Ма той ви вижда, бе, наблюдава. Натиска ви началния. Бе, не бой се, бе. Не му се плаши, бе. И не вярвай, че Господ те е отхвърлил. Нали знаете тая песен? Нежна майка, може би, ще забрави чадото своето чадо. Аз обаче не. Бог не ни забравя. Той ни знае всички по един. Знае ни на списък до един. Нито един не е отхвърлен. Така че, сестро, Бог те обича. Знаете, аз ви благодаря за какво беше Виктор Вичи? Христовата любов. За Христовата любов, която имате към мен. В името на Исус. Благодаря ви. И така ще се молиме и не дейте да ставате. Нали, ние късно почнахме, 5 часа ли почнахме, колко стана. И това беше и за мене. Един стар списък намерих тук, където сме се молили. Нали, аз ще се моля, ще го споменавам и вие се молете. Господ, тия брати и сестри, не знам колко са, Господ да... Защото не знам, но радват се хората, като има една сестра от Плевен и казва, брат Петре, вие пак ме споменахте там в молитва. Едно семейство от Кирипарево. Брат Петре, пак ме спомена, нашето семейство го спомена.
Хората се радват, като чуят, че ние се молиме за техното семейство. А има хора, които са в Германия, 3-4 семейства, в Канада, в Щатите, в Мексико, в Чили, в Египет, в Швеция, в Швейцария, в Испания, Македония, Колешино. Ама той го няма. Брат и Мария, и сестра Мария. Нема, те са ходили в Колешино и там. И така, нали, аз след това ще седна след малко, но ще се изправиме и почваме да се молиме Господ да първо да ни благослови нас, грешниците, и тогава остана. Слава да бъде на името Ти, Господи, и стоиме в Твоето присъствие и Те молиме, докосни се до нас. Докосни се с Твоята мощна десница, с Твоята проводена десница. Докосни се до нас, Господи. И нека силата на Святия Дух да мине от темето на главите ни до пръстите на краката ни. Да изгори всяко враже присъствие, да изгори вируси и микроби, да изгори зли клетви, заклинания и всичко, което е от лукавия. Ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Ние приехме този мирен договор, Господи, и Ти ми каза, аз вярвам, че този глас от небето дойде, който от сърце приеме мирния договор и го изпълнява, а не формално. Ще бъде изцелен от всяка болест, от всяка немощ и от рака. И затова ние Те молиме сега, всички ние сме го казвали, този мирен договор сме го приели и много пъти сме го повтаряли, и затова сега Те молиме, изцелявай ни, Господи, премахвай главоболия, изцелявай сърца, изцелявай бели дробове, изцелявай синозити, гърла, изцелявай хрема, касница, изцелявай, Господи, коронавирус, изцелявай възпаление на трахей, на хранопроводи, на стомаси, изцелявай панкреаси, изцелявай черва, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай генитали, изцелявай кости, стави, изцелявай деменция, тази сестра, която е болна от деменция, изцели, Господи. Изцелявай ракови образования. Молиме Те, Господи, за зета на сестра Петка, и изгори това образование до панкреаса. Стопи го и изгори го, Господи. Молиме Те за брат Антонио. Стопи и изгори това образование до бъбрека му. Господи, цели го, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, изцелявай всяка болест и всяка немощ у народа. И сега Те молиме, Господи, за изцелението на Недялко от Италия и дъщеря му Дебора от нервно-психични проблеми. Изцелявай Светослав от Криводол, Мария от Ямбол, Мария и внуки Борис от Швейцария. Изцелявай Антония, парализирана, и Виолета, майка й. И защити този дом от магьосници и чародей. И изцели напълно Кристина. И опази майка й Розалия от всяко зло. Молиме Те за Мариан от Велико Търново. Молиме Те за Владимир да бъде освободен. И брат му Кирил от хазарт.
и баща му и майка му, благослови ги Господи. Милост за Петя, автоимунно заболяване. Молиме те, чуй молитвата на Страта Менушка, Петя да се обърне към Бога. Привлечи към себе си, Господи, мощен и силен си. Всички видения, сънища, откровения, обстоятелства, всичко е в Твоите ръце. Душе святи, привлечи към себе си. Молиме те за Иванка и Ради от Гърция, за освобождение, за спасение и царение. Тя влиза в болница с нощи или оная вечер ми се обадиха. Молиме те за Павел, за изцеление на гръбначния му стълб и за сестра му Теодора за освобождение. Милост за Кристина и Емилия, болни от шизофрения. Милост за Панталей, Теменушка и защита на сина им Христо, Господ, да го върне в църквата. Милост за Тервел, не го знаеме, жив ли е, здрав ли е, къде е. Молиме те за Ели от Герман, за пълно освобождение и царение. Молиме те за Виолета, за освобождение от хазарта и дрогата, за покаяние и спасение на душата й. Милост за Красимира, освободи я, Господи, от алкохола и от цигарите и спаси душичката й. Милост за Снежана, за Йоанита и Петко. Немаме информация какво стана с тия хора от Англия. Милост за сестра Любомила, за здраве и спасение. Милост за Петрана от Стара Загора за изцеление, за Наделин, освобождаване и спасение, Калинка за изцеление на кръвта й, Анелия за освобождане от дух на страх, Гергин, дископатии за очистване на дома му, Атанас за освобождение от шизофрения, Герган, болки в краката, Даниел, чупен 6, изпукан 7 прешлен, неподвижни крака, за изцеление, спасение и освобождение. Милост за Димитър и Костадин обладани, освободи ги, Господи, и слав за спасение. Молиме те за Христо от Бургас, само проклина се има камък в бъбрека. Милост за Желяза от Варна, болки в мускулите и краката. Милост за Мартин от мултиплена склероза, от Свищов и майка му, и цари ги и помилвай ги. Милост за сестра Иванка от Димитровград. Милост за Кънчо от Тороас, разширени вени и царение на майка му Ася, освобождаване от демонично натоварване. Ася. Милост за Диана, Елена, Костадинка, Милка, Маргарита и Иван, и синът на Маргарита Иван. Иван, сина на Харизан и на Цветанка от Герман. Милост, Господи, и смили се над него. Милост над сестра Елена и тримата и синове болни от шизофрения. Милост за Калина, високо кръвно, пулс задушава се, немощ, усложнение в лявото ухо и главоболие. Милост за Васил Иво, за освобождаване от алкохола. Милост за Фикия, Симеон, децата им и за спасението на Мартин, за покаяние и освобождение от наркотиците. Милост за Борислав от Ботонец, освобождение от депресия и защита от магиотници. Милост за свещеник Мариано Добрич, за защита от магиотници. Бойка Колева, за изцеление на гениталите и да не се отклонява. За Десислава от Червен бряг, освобождение от депресия, спасение на баща и майка й. Милост за брат Митко от Чунтолово, получила инсулт.
Милост за Ирина, за изцеление от деменция. Милост на брат Роман от Димитровград, болки в кръста. Милост за брат Стефан от Германия, болки в костите, в краката. Милост за Елизавет за спасение и освобождение от депресия и безсъние. Милост за Йосиф, Хилда и Зелма от Израел за спасение и целение. Милост за брат Иванов Чурек, освобождаване и спасение на целия му дом, Георги, сина му Георги от депресия. Милост за Елена от Сливен и за благословението на Анжелина. Да се върне при мъжа си, тя избягала в Гърция. Милост за Милена от Казанлък, за укрепване във вярата. Милост за сестра Верка, високо кръвно, за дъщеря и първолета и внуците Димитър и Симеон. Милост за сестра Гинка и внуците и Димитър и Божидар за покаяние и спасение. Милост за Никола от детска парализа. Милост за Кичка от Хасково, депресия. Милост за сестра Росица за изцеление, шум в ушите, Йонка за женитба, Ангел за работа. Милост за пастир Митко Царски за изцеление, Митко Шишков за здраве, благословение и спасение. За Таня от Пазарджик за изцеление и благословение. Сестра Здравка, слух, зрение и кръста й. Яна и Жори и семействата им за благословение. Цецка за благословение и защита. Нахай Цветелиня и децата й за спасение. Димчо за търпение и за изцеление и защита. Гергана, съпругата му за благословение и защита и да я опази Господ от тия невъзпитани деца. Господи, мъдрост си дай как да работи с децата. Трудно е сега. Милост за Неделин, баща и на Гергана, за майка и за дъщерите, зето и внуците на Неделин. Милост за Тошко Снежана, Снежана болки и Тошко опериран от херния. Господ да му даде съвършено здраве. Милост за Ваня и черение на очите, Димитър, за покаяние и спасение, Красимир, освобождаване от цигари и алкохол. Милост за брат Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му и децата им, за благословение и спасение. Милост за брат Петю, Невена, сестра и семейството й, Илия, за покаяние и спасение. Милост за Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела, за благословение и спасение и Кристиян за изцеление. Милост за брат Борис от Харков и българите в Украйна и в Русия, за защита, благословение и спасение. Милост за Гергана, Мария, Илия от Германия, за Катя, Деян и Деяна, пак в Германия, за Иван от Мрамор, сестра Юлия от Плевен, сестра Васка, дъщеря и внучка, Александър Яни и семейството им и родствениците им. За брат Иво, съпругата и дъщеря му. За брат Йоан и Кирил. За сестра Йоана и сина и Кирил. Сестра Богинка, дома и чедата й. Брат Цветан Павлов. Светлин, дом, чеда и родители. Бойка, дъщери, зетове и внуци, милост Господи. Мария, Зарко, Емилия, Радослав и Рая. Виктория и родствениците й.
Радостинка, Домичада, Явор и семейството му, Ели и Сашо, Ваня, Явор, Радка, Красимира, Доротея, Данчо и семейството му от Требич, Виктория, дома и чадата й от Видин, Виктор, дом и чада от Видин, Ценка, Емил, деца и внуци, сестра Петка, дъщеря и внуцките й от Добрич. Дъщеря и внуците й ми се обади, че са болни от коронавирус. Господи, опази ги и изцели ги. Илия, Вяра, Ала и Михаил. Галя, дъщери, зетови и внуци, Сашо и Цецка от Горна Оряховица. Тодор Мачканов и семейството му, Томи Караколев, Теодор Самуил и Леля му Вярка, Стефка, съпруга и децата й, брат Петър и Милка и децата им, брат Панчо и семейството му, свещеник Стефан и родствениците, Методи от Америка и семейството му, брат Йордан и българите в Швеция, брат Николай и семействата им в САЩ, Калинка Ковачева, Ваня и Веселин, Валя и Веселин и българите в Далас, Кавина и родствениците й в Англия, Янка Христова и българите в Германия, Райна и Сашка и българите в Канада, брат Леонид и църквата в Орша, Коста и семействата от Германия, Елена и Христо, Емил Количеви, децата на Димитър Количев, брат Коло, съпругата му и 5 им деца, Румен, Ваня, Петър, Елмира, Ростислав от Герман, Маргарита и дъщеря и Ана, Роса, децата и внуците й, Живка, Жовка, Илия, Мариана и Ана от Правец, Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитра, Иван, Емил, Георги, Пламен и семейството им, Рахила, деца и внуци, Никола, Добринка и семействата им, Виолета и съпруга и сестра Емилия, дом, деца и внуци, Виктор, Натка и родителите й, брат Юлиян от Благоевград, баща му, дядо му и баба му, благослови и помилвай ги сега. Юлиян в момента е настинал, Господи, и цари го. Молиме ти за Валери, Юра, синове, снахи и внуци от Германия. Молиме ти за Виктор и Станка, за Данка, дъщеря Мила и внук от Ямбол, Димитър, Полина и майката на Поли. Благослови сестра Ана, моята мила сестричка и внуки Тодор и Кери, съпругата му, Иван, Ваня, Валентина от Самоков, Валентин от Самоков, Северина, Георги, Калоян и Божидара от Пазарджик. Те се обадиха, че там в това време се молят за нас, защото стигането им от Пазарджик до тук е повече от 4 часа. Ремонтират магистралата и е много трудно придвижването. Нина, Кирил, Иван, Хари и децата им, Радка, Георги, Натка, Рая, Наско, Деси и сини Михаил от Германия, Виолета, Събка и Стоян, Веско, Лазаров от Шумен и семейството му, Тихомир от Варна, брат Георги Секов, Ясен, Стамен, Славяна, на Калинка дъщеря и помилвая и благословия, Кирил и Станка, Сашо от Дружба, Георги, съпруга, син, Пламен и семейството им,
майка Мандалена, баща Николай и сестра Десислава на Георги. Стоян и Ели от Германия и трите им деца. Кръстю и семейството от Хисара. Валентин и Десислава от Хисара. И двете им момченца, които Господ им подари едно след друго. Стефан, съпруга и син Герасим от Макоцево. Благодарим ти за изцелението на Герасим. Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера. Помилвай ги и благослови ги и пази ги, Господи. Свещеник Константин и християните в Долно Камарци. Димитър Иванов и съпругата му Калин Михайлов, Даринка и семейството им. Стевка Юдарай от Кипър. Пастир Румен, съпругата му Тана и синът им Давид от Кипър за благословение и спасение. Мария от Мексико, духовно и физическо изцеление. Свещеник Димитър, съпругата му Станка и сина им Кирил от Чикаго за благословение и спасение. Брат Тодор за благословение и дъщеря му за спасение и благословение. Парижка от Видин, защита и благословение. Ники Павлов на Цецка за благословение, спасение и защита. Светелина за благословение и майка и Валентина и царение на краката й. Желязка от Троян за изцеление на внучките й. Малина и Галина не могат да говорят. Молиме те за моята съседка Султана, за благословение на дъщеря й, зети внуците и на сина й Ради. Молиме те за пълно освобождение от наркотиците на Ради. Моля те за Цонка и сина й Иво за благословение. За сестра Иванка, сина й Петър, сина й Слави и мъжа й Петър за покаяние и спасение. Брат Христо и децата му за покаяние и спасение. Георги, Светозар, Надежден, Херар, Християн, Мартин, Пламен, Росен, Ясен, Яков и Евгений за благословение с подходящи съпруги. Снежана и дъщерите й за здраве, благословение и спасение. Сестра Добринка за изцеление и благословение. Димитър от Добрич, освобождаване от депресията и майка му за спасение. Веско за служение и царение и спасение. Сонио за вразумяване и царение. Елия за изцеление на лявото ухо. Антонио и Теодор за благословение и спасение. Отново те молиме за Антонио, Господи, и цари, и махни това образование до бъбрека му и цари го напълно. Той се колебае дали да се оперира. Открий му, Господи, ти му говориш на сън във видение. Какво да направи? Лили за изцеление, Весела за спасение, Иван за освобождение от заблудата и Кънчето за благословение и спасение. Данаил, Таня, Иван за благословение. Кристина за изцеление на очите. Мария от Димитровград за изцеление на сърце, разширени вени и болки в очите. Кеман Александър да проговори. Ганка за изцеление на щитовидната жлеза. Боряна за училището в Уганда за успех и благословение. Изабела, 13 годишна, 7 диоптър късогледство за изцеление. Божидар и семейството му за здраве и благословение. Божидар, дето идва долу в Сточна гара. Мариана и Кирчо, незрящи, и също Теодора и
Иван също не изращи за спасени и царени. Евдокия и сестра и за и царени, благословени и спасени. Тези две сестри не ги виждам напоследък. Естер за благословени, спасени и майка, и Виолета за и царени на щитовидната жлеза. Ясен и семейството му за благословени и сестра Станка от Варна за изцеление, благословени и спасени. Брат Лазар за освобождаване от ереста на предопределението. Маргарита и Душка за спасение и благословение. Теодора за покаяние. Маргаритка и Димо за покаяние и спасение. Виктор от Сливен за изцеление, благословение и спасение. Славена и Калина, дъщери на брат Мирослав за покаяние и спасение. Сестра София за благословение, спасение и целение на майка й. Сестра Мария за изцеление на краката й и за децата й Антона и Боряна. Светослав от Варна и семейството му за здраве и спасение. Божидар, жена, внуци и дъщеря за здраве и благословение. Йордан, Стилиян, Данчо и Латин за покаяние. Росица и Наташа за благословение и спасение и за задумяването на Наташа. Светла за изцеление и Добринка за благословение и спасение. Мария, арменката и сина и Давид за изцеление и за задумяване. Тончо за благословение и служение. Давид от Ямбол за благословение, женитба и спасение. Боремира за изцеление на високо кръвно и синовете и Аценка за здраве и благословение. Валентина и семейството й. Йорданка и семейството й. Жак, пастир Жак и семейството му и тримата в Лион за здраве, благословение и спасение. Тодор Диамандиев за здраве и служение за семейството му за благословение. Фиданка от Кюстендин, Наско от Ахелой. Мариола, синове, внуци и правнуци, Снежана от Младост, Евгений и семейството му от Дружба, Пенка и семейството им от Чирпан, Галина, Николай и Анастасия, Желяза, жени, Соню, Маргарита и Светослав от Кирифарово, за здраве, благословение и спасение. Валентин, учина, Далшат за изцеление и благословение, за покаяние. Енчо Тодоров и семейството му за спасение и благословение. Майката на Пепи Чакъров, Магдалена, за покаяние и освобождаване от ереста на предопределението. Ефросина за покаяние и спасение. Пастир Исус Пенчев от Русе и синовете му, които са пастири. Пастир Вениамин П. Пастир Исус Пенчев Вениамин и Вениамин Несторов. Пастир Никохосян Тател. Пастир Румен Борчев. Пастир Валентин Георгиев. Пастир Стефан Димитров. Пастир Пламен Петров. Пастир Петър Николов. Благовестител Илия Миланов. И всички, които учат и проповядват ереста за кръвните братя и сестри на Господ Исус Христос да се покаят
за да не попаднат под осъждение. Пастир Иван Вълков и семейството му и пастир Максим Асенов за покаяние. Отричат кръщението Святия Дух. Пастир Павел Игнатов, пастир Румен Иванов и пастир Емил Неделцев, пастир Николай Марков за здраве, смирение и сила за служение. Пастир Мирослав Маринов за мъдрост и сила за служение. Пастир Благовест Белев, здраве, смирение и защита. Патриарха на България за сила за служение. Всички свещеници, които проповядват чистото и пълно Христово Евангелие за защита, сила за служение. А всички свещеници, които не вярват във възкресението на мъртвите, за покаяние и спасение. Папалов за изцеление, здраве, сила за служение и за всички православни, католически и инославни християни по целия свят, за благословение, спасение. Петър Велев за изцеление, търпение, смирение. Амин. Вярвам, че Господ ни чува. И сега да завършим. Господи, тук има една бележка, извинявай. Милост за брат, Юли ли е това? Юли, да. Милост за брат Юли и близките му, молихме се и за тримата. За брат Ради и Иванка, молихме се за Ради и за Иванка. За незрящите, молихме се за Мариана, Теодора, милост за сестра Гинка. Молихме се и за сестра Гинка. За всички тия сме се молили Бог да ги помилва. И сега, Господи, желаеме да Ти се поклониме, Свята Тройца, Отец, Син и Светия Дух, и да завършим нашето молитвено събрание, Отче святи и правени, с молитвата, която нашия Господ Исус Христос ни е научил да се молим, и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго, Дева Мария, и стана човек, и бе разнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда,
комуто се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. Пред нас смята Вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Който иска може да си вземе от тия книги изцеление чрез вяра в Бога. Така. Имам болки в краката и изтръпване, невропатия. Да се молиме за тази сестра. Взимайте си от мирните договори и давайте и на други. Един мирен договор може да спаси една душа, ако искрено се покае.